И така последната група от нашото двудневно фестивално дефиле е сурваканска група при Народно читалище село Дивотино, община Перник, област Перник. Сурваканската група на село Дивотино е създадена през 1950 година. Групата представя традиционния зимен обичай сурваканска сватба, характерен за средна западна България, свързан с празничния новогодишен цикъл, който обхваща периода от Коледа до Водици, познат още като мръсни поканни дни. Основните персонажи са Булка, Младоженец, Свекър, Свекърва, Девер, Байрактар, Поп, Мечка, Мечкар. Циганска група, групата с маските и ликове и народен оркестър. Групата се представя с голям успех в общински, регионални и международни фестивали в България и чужбина. Носител е на редица награди. През 2002 година на 14-тия фестивал в Перник, 2002 година първа награда на първия международен фестивал в град Раковски. Също в същата година, 2002, диплом от Македония Струмица. През 2003 второ място в град Раковски. 2006 награда от областния управител на град Перник. 2007 година първа награда от град Ямбол. 2009 година специална награда на ВМРО в Перник. 2010 награда за Болюбашия за ред и дисциплина в групата. През 2011 година награда за специален принос към фестивала. Сурвакарска група при Народно читалище село Дивотино, община Перник, област Перник. Бърже слагай масата, идват сурвакари! Хайде да запомняна! Ометила съм баница, ометила съм пипна!
22-ият международен фестивал на маскарадните игри Сурва Перник 2013. Всички ние в продължение на 3 дни се преживяхме една невероятна емоция. Скъпи перничани и гости на Перник, искате ли този празник да продължи? Искате ли? Сурва е история и бъдеще, философия и религия. Градът живее и диша с ритъма на фестивала. Искате ли да продължи магията на Сурва? Ами тогава оставете с нас, за да се насладим заедно на спектакъла по закриването на фестивала. Ще видим уникалното воеводско хоро. Празникът ще продължи с изпълнение на ансамбъл Раутска младост, а огънят на фойерверките ще удари лицата и ще стопни сърцата ни. Но преди това ще научим кой е носителят на тази годишната награда Йордан Николов за значим принос в организацията и популяризирането на фестивала. И ще чуем от войводата на фестивала дали неговите дружини са прогонили злото. Войводо, моля да прочетеш решението на Организационния комитет за удостояването с голямата награда на най-заслужилия човек в Пернишко. Благодаря ви. Решение на Организационния комитет на 12-я международен фестивал на маскарадните игри Сурва 2013. Организационния комитет на 22-я международен фестивал на маскарадните игри Сурва удостоява с наградата Йордан Николов 2013 за значим принос в организацията, провеждането и популяризирането на Международния фестивал на маскарадните игри Сурва госпожа Емилия Стоилова Максимова. Госпожа Емилия Максимова е родена в село Бабица, Брезничко. Има висше образование, специалност социално управление. Специализирала е културология в Софийския университет Климент Охридски. Над 40 годишния и творчески път премина през редактор на вестник Галовски новини в град Брезник, председател на окръжен център за художествена самодейност в град Перник, заместник председател на окръжен съвет за култура Перник, директор на профсъюзен дом на културата на миньорите и енергетиците Перник, главен експерт на фонд 1300 години България в окръжен народен съвет Перник, директор на Център за работа с деца град Брезник, главен експерт в двореца на културата Перник,
главен експерт в отдел култура при община Перник. С дългогодишната си работа като ерудиран специалист в сферата на културата, на педагог и краевед, тя допринася за развитието и утвърждаването на художествената самодейност и на зимните маскарадни игри не само за град Перник и региона, но и в страната и чужбина. Голяма е заслугата и фестивалът Сурва да се утвърди и да придобие статут на международен. Автор е на десетки публикации, свързани с развитието и утвърждаването на художествената самодейност, в това число и на зимните сурвакарски игри и обичаи. За творческата й дейност е награждавана с орден Кирил и Методий втора степен, медал 1300 България, плакет на Центъра за художествена самодейност при Комитета за култура. Кмет на община Перник и председател на Организационния комитет госпожа Росица Янакиева. С най-голямо удоволствие връчих наградата на госпожа Максимова, защото считам, че хората, които са работили, хората, които са съхранили фестивала, хората, които помагат той да се развива и да го има, трябва да бъдат удостоявани с внимание. Честито да е на госпожа Максимова! Уважаеми гости, организатори, спомоществователи, участници в тази невероятна фолклорна феерия, скъпи перничани, приятели, благодаря ви, че ми дадохте възможност отново за пореден път да се докосна до магията на нашите фолклорни традиции. Невероятни, чудесни. Тези 2 дни и днешния ден показват силата на нашия фолклор, силата на духа на перничанина. Вярвам, че много скоро целият свят ще научи за нашата традиция, за нашия невероятен фолклорен фестивал и ще се насладат хората от света на това, което ние умеем. Ще видят как го умеем ние, гралци. Бъдете здрави, бъдете успешни, вярвайте в непреходната сила на българския фолклор. Благодаря ви! Уважаема госпожо Кмет, докладвам 22-я международен фестивал на маскарадните игри Сурва Перник 2013 година завърши успешно. Фестивалът премина при образцова организация и ред. През 3-те фестивални дни над града властваше духът на доброто и на приятелството. Моите дружини от сурвакари и кукери прогониха злите сили от града и възцариха благополучие и радост. Всички се веселиха и се причистиха в духа на Сурва. С този ключ отключихме душите на хората за доброто. Позволете да ви го върна и да ви благодаря за доверието, което гласувахте на мен и на всички организатори на фестивала. Този ключ сега има магическата сила да отключи за добри дела сърцата и умовете на перничани и на всички наши гости, дошли тук
да се преживеят фестивала в Сурва с нас. Благодаря ви! Благодаря, войводо! Благодаря на всички войводи на групите, които взеха участие в 22-то издание Сурова. При безупречен ред преминаха игрите. Нито един инцидент на територията на Перник. Благодаря на всички, на вас участниците, за вашия изключителен дух, който носите със себе си. Само перничани, само грауци могат да го направят. И ви оплаши нито вятъра, нито дъжда. Това, че сте тук на финала, е доказателство колко силен е този дух и че той винаги ще води в делата хората от този край. Благодаря! Благодаря на хората, които позволиха този фестивал да е факт. Това са нашите спомоществователи, тези, които помогнаха материално и финансово. Това е големия екип от доброволци и от професионалисти, които организираха безупречния ред и чудесното провеждане на този фестивал. Това, разбира се, са и хората, които стояха на тази трибуна и които оценяваха групите по достоинство. На тях сигурно ще им е най-трудно. Те трябва да вземат решение. И независимо от това, кой ще е първи и кой ще е втори, вероятно в личен план има някакво значение. Но за нас е важно, че духът на Сурова е жив. За нас е важно, че се опитваме да представим на света тази магия. Това се заключва и в кандидатурата на Пернишко Сурва да бъде част от духовното богатство на света, от нематериалното богатство на света, и аз съм твърдо убедена, че ние ще дадем своя принос в националната съкровищница. България да се гордее с Пернишко, България да се гордее с традицията, която представяме там. Благодаря ви още веднъж и закривам 22-я Международен фестивал на маскарадните игри Сурова, Перник.